И така, ние сме преди село Златар. При нас има една каруца, не можем да я изпреварим. Доста добра средна скорост държи. Със съвсем двамата ще се опитаме да я изпреварим. Дава се не поръсти. Тя се сътрудничи. Ари, и така изпреваряме каруцата. Доста добра средна скорост държеше. И така, ние продължаваме с нашата активна спортна дейност. Какво ще кажете? Следващо предизвикателство. Ето, погледнете напред. И така, застиваме напред. И следващата цел е една каруца. Той пък е спрял в бокса да заради се слама. Ето, качва се с къмчишното плаване, много добре. Доста добре се получава. Горе даже се вижда една компания, не знам нали сега сума е добре, ама... Да, Сенчето, само ти си много добре въртиш, много ми харесва. Ей, сега ще прикачи към тебе с едно ластично въже. Ей, това е в овчелини това. Ох, много хубаво е, ама... Ако някой друг върти педалите, ще е чудесно. Това е. Българските и по-скоро родните пътища. Пътната мрежа е много добра, проходимо е. При летни условия. Мик. Това беше информацията за републиканската пътна мрежа. Да. Очакваме включване след малко. Скоро очаквайте. Да.